Здравейте! Добре дошли на първата официална онлайн пресконференция за 25-то издание на Международния София Филм Фест. Малко странно звучи като телевизия, но в крайна сметка ние сме навсякъде и по всеки начин, защото за 25 години има поне два научени урока. Първият е, че винаги е страхотно и ужасно важно да бъдем заедно. И вторият е, че от всеки дефект, от всяка трудна ситуация, ние трябва да направим най-доброто по най-добрия начин. Тази годишното 25-то юбилейно издание със сигурност не е това, което който да било, би си представил преди няколко години, но това няма никакво значение. Важното е, че сега сме тук, че ни предстои страхотен фестивал и че всъщност той ще бъде такъв, какъвто дори ние не бихме могли да си представим в добрия смисъл на думата. За да разкаже защо имам удоволствието да дам думата на създателя на фестивала, ако мога дори да направя една лека препратка, София Филм Фест, на София Филм Фест, господин Стефан Китанов. Здравейте! Имате уникалната възможност да бъдете между двама стефановци. Когато си между двама стефановци, можеш да направиш желание и то може да се сбъдне. Така че това може да се случи в следващите минути. Пожелайте си нещо. Аз лично си пожелавам да сме здрави и да можем отново да имаме нормален живот. Този фестивал стартира преди 25 години. Когато започнахме, въобще не сме си мислили, че ще стигнем до тук. В началото всичко беше хепенинг, филмите имаха музикален контекст, всяка вечер правяхме концерти. И така беше първите две години. След това две години имаше нормален кинофестивал и нормален музикален фестивал в едно. От 2001 година фестивалът се казва Международен филм фестивал София Филм Фест или София International Film Festival. От тогава до сега фестивалът извървя един сериозен път на развитие. През 2003 година стана международен състезателен фестивал. От 2004 година в програмата на фестивала се организира копродукционния пазар София Митингс. От 2007 година вариат и нареди София Филм Фест сред 50-те най-значими филмови фестивали в света за киноиндустрията. А от 2010 година ФИАП, това е организацията, която дава акредитации на международните филмови фестивали, и те са около 50-ти на там, акредитира София Филм Фест като състезателен фестивал с специализиран конкурс. Или това е така наречената категория Б. Категория А са около 15 фестивала. Разликата между двете категории е, че категория А, фестивалите, където са Кан, Берлин, Венеция, Сан Себастиан и така нататък, техният конкурс не е специализиран. И така, София Филм Фест играе от години вече на световното първенство по кинофестивали. Едно от големите постижения през всичките тези години, които сме достигнали, е, че в България успяха да гостуват едни от най-значимите имена на световното кино. Много от тях получиха наградата на София. Ще цитирам само няколко, като Вим Вендерс, Алан Паркър, Тери Гилиам, Иржи Менцел, Никита Михалков, Анес Варда, Отарио Селяни и така нататък. Това са близо 100 светила на световното кино. И смятам, че фестивалът, благодарение на своите партньори през годините, успя да достави този изключителен празник тук в България, да гостуват всички тези хора и българската публика и кинопрофесионалисти да могат да общуват с тях. Тази година фестивалът отново ще бъде малко особен, както и миналата година, защото живеем в особено време, но хората имат нужда от кино, имат нужда от празник и ние ще направим всичко възможно да осигурим този празник. Фестивалът през месец март ще има хибридно издание. Хибридно означава, че част от програмата ще бъде онлайн, а другата част ще бъде в киносалони,
като ще се спазват всички противоепидемични изисквания. В момента киносалоните в България работят на 30%. Не знам как ще бъде през март. Ще се съобразим с това и ще положим максимални грижи зрителите да бъдат осигурени и да се чувстват спокойно, гледайки голямо световно кино. През месец март акцентите в програмата ще бъдат международните конкурси, представянето на новите български игрални и документални филми, актуални филми от международния фестивален календар, както на утвърдени режисьори, така и на открития. И имаме, ще имаме две юбилейни фестивални рубрики, за които ще стане въпрос по-нататък. За да можем обаче да имаме празникът 25-ти юбилеен София Филм Фест тази година, по начина по който вие познавате фестивала, с присъствие на международни гости, с купони, с веселба, фестивала години наред бе наричан купонът на годината, ние запазваме възможността да направим едно специално издание, което ще обявим по-нататък през годината, в период, когато надяваме се, че вакцинацията вече ще е минала в една масова фаза и хората ще могат да се чувстват по-свободни и по-малко да се страхуват. А освен това, пътуванията по света вече ще бъдат нормална практика и ще можем да посрещнем тук в България много сериозни автори с филми, които се намират в програмата на фестивал. Фестивалът се организира вече от дълги години от Артфест в партньорство с Столична община, патрон на София Филм Фест от почти от самото създаване, с подкрепата на Министерството на културата, на Националния филмов център и на програма Творческа Европа медия на Европейския съюз. Традиционно от години с някои организации си партнираме от самото начало на фестивала и това са Националния дворец на културата, други национални и международни институти, съответно спонсори, други партньори и много приятели. За което, разбира се, им благодаря и надявам се, че заедно и с общи усилия отново ще доставим този празник, който го чакаме, особено през март, ще имаме нужда от глътка световно кино и ние се надявам, че на най-високо равнище ще можем да осигурим. Официалното откриване на фестивала е предвидено да бъде на 11 март в зала 1 на НДК. След това програмата продължава до края на март. Във втората половина на март ще бъдат традиционните издания в Бургас, Пловдив и Варна. Пак по традиция, ние винаги стартираме с предварителни прожекции. Тази година те ще бъдат в Дома на киното и в Чешкия център с ретроспективи и някои други специални събития. Откриваме тази година фестивала с новият филм на Камен Калев, един от най-успешните български режисьори на всички времена. Всички негови филми, с изключение на един, имаха своите световни премиери в Кан. Миналата година това щеше да се случи и с филма му в февруари. Той беше селектиран в официалната програма на Кан. Те обявиха програмата си, но по обясними причини фестивалът не се състоя. За сметка на това филмът на Камен тръгна да пътува по света и постигна много успехи по международни кинофестивали. Новината на деня е, че наградата на София за български творец ще бъде връчена на изключителния музикант, композитор, автор и на филмове, и на театрална музика Теодоси Спасов. Това ще се случи на 11 март в зала 1 на НДК. Благодаря на Теодоси, че прие тази награда. И заедно на 11 март, с една седмица закъснение, ще отпразнуваме неговия 60 годишен юбилей. За 19-ти път в програмата на фестивала
ще бъде присъдена голямата награда София град на киното. Така тя се казва от няколко години, но голямата награда за най-добър филм в международния конкурс се присъжда вече 19 години от международно жури. Допълнително ще научите кои са членовете на международното жури. Но ще съобща няколко филма, които са в международния конкурс. Пълната програма ще научите след около седмица. Това са Петя на моята Петя, на Александър Косев от България, Разлом от Унгария, Уроци по немски на Павел Веснаков от България, Черната котка от Иран, Шоуто на Джемил от Турция и Шпагат от Швейцария. Балканският конкурс включва много важни филми от региона. Допълнително ще научите всички филми, които ще бъдат в Балканския конкурс. Българското заглавие в този конкурс е Февруари на Камен Калев. А сега за мен е особено удоволствие да поканя представители на творческите екипи на българските филми, които участват в международния конкурс за първи и втори филми. Виждам тук, че вече се е включил продуцентът Николай Орумов на Петя на моята Петя. Дали ще имаме други участници? Здравейте. Имаме и още как. Тук днес с нас е продуцентът Николай Орумов и актрисите, двете актриси в ролята на двете различни Петя, Алиса Атанасова и Александра Костова. Имам голямото удоволствие да им дам думата след толкова дългото чакане на този филм. Здравейте и как сте? Здравейте, благодаря, добре. Много се радваме, че сме заедно в този момент. По този начин, макар. Здравейте от мен. Здравейте. Здравейте от мен. Много се радвам, че сме заедно. Не можахме на 12 март да бъдем заедно миналата година, но малко по-късно направихме един въображаем дневник на този фестивал и тогава си представяхме как вашия филм ще има своята премиера и ще открие фестивала. Тогава вие направихте изключително емоционални видеа, за което ви благодаря. Но ето, че нещата продължават. Още тогава си казахме, че ще се срещнем отново на София Филмфест и това се случва. Благодаря ви, че се включвате в момента. Вашият филм е предвиден да бъде прожектиран след церемонията по връчване на наградите на тази годишния фестивал. Отново в зала на НДК и тук ще обърна внимание на всички, които имат билети за прожекцията през миналата година, че те ще могат да бъдат презаверени и могат да бъдат използвани. Искам да ви помоля да кажеш няколко думи за историята на филма и Алиса и Александра да представите своите героини, след което топката отива при Стефан и, както казах в самото начало, вие сте между двама стефановци и може да направите желание. Аз първо да благодаря изключително много за поканата, първо за тази пресконференция и за участието отново на филма на София Филмфест. За нас това е от изключителна важност и чест да бъдем част от конкурса. За историята, това, което искам да кажа, че всъщност голяма част от хората припознават този филм като исторически и свързан с историята на Петя Добарова, но това не е точно така. Петя Добарова присъства в този филм, но това е един съвременен филм, който разказва за една история, която се случва през 2019 година и е обвързана с годишнината от смъртта на Петя Добарова, така че искам да знаят хората, че това не е епоха, това е наистина един съвременен, модерен филм, който смятам, че ще ги зареди с много емоция и много усещане за нещата, които ние сме се опитали да разкажем в него. Това е ужасно важно и със сигурност успявате да го постигнете. Не случайно ще наградим нашите зрители след прожекцията на вашия филм.
с прожекцията на вашия филм, след като вече са били наградени и всички останали. Това е шумът на времето. Алиса и Александра, ще започна с Алиса, така се каже, ролята на оригиналната Петя. Всеки път, когато се говори за този филм, се казва, че това не е филм за Петя Добарова. Как се справи ти с тази задача? С това да не е филм за Пети Добарова. За мен това беше една много интересна, вълнуваща задача, която именно понеже не е биографичен филм, ми даде много свобода на действието и на интерпретациите. И ме освободи до някаква степен и ми даде лекота за това да не мисля през цялото време от това сега е Пети Добарова, от това наистина трябва да бъде достоверно във всеки един момент и на всяка една секунда. Така че само позитивно ми се отрази, мога това да кажа. Имаше ли изкушението от превъплъщение в нещо въображение? Най-голямото предизвикателство, с което много често киното не успява да се справи. Наподобяването. То, че е нещо въображаемо, е въображаемо до толкова, доколкото този човек извън екрана не съществува. Така че в някаква степен, разбира се, съществува такова нещо, в друга... Надявам се, разбира се, да не е наподобяващо и да не става въпрос да правим се на нещо. Аз мятам, че ние напълно честно и искрено влязохме в това, което ни се случи, говоря за мен и Александра в случая, защото тя е тук. Вече както би ще бъде възприето, наистина бих предпочела да оставя на хората да преценят. Александър, какво беше предизвикателството за теб в тази ситуация? Имаш много, много съществена, много тежка роля. Също време това е един голям дебют, за който те поздравлявам. Какъв беше твоя път към Петя, на твоята Петя? Аз съм голяма фенка на Петя Добарова от малка. И бях чела много от нейната поезия, но едно от нещата, които много ми помогна е Валя, една от нашите сценаристки на филма, ми даде дневниците на Петя. И едно от нещата, които много ми помогна е, че седнах и прочетох дневниците 5-6 пъти, докато най-накрая почти не ги запомних. И това много ми помогна по някакъв начин, понеже за моята героиня едно от определящите неща за нея е любовта и към Петя Добарова. И много ми помогна да мога да се запозная с по някакъв начин душевността на Петя Добарова чрез дневниците. Аз се включа за малко. Става дума. Ето ме и мен отново. Ние имаме традиционен фестивал в Бургас, който има своето начало от 2003 година. Петя Добарова е духът и символът на Бургас. Доколкото знам, страшно много хора с огромно желание са участвали като статисти във филма. Филмът има и подкрепа на община Бургас, с които ние си партнираме през всичките тези години. Искам да кажа, че прожекцията на този филм в София ще бъде много специална, както и на филма в Бургас ще бъде много специална в рамките на София Филмфест на брега. В София, Бургас ще поздрави София с филма Петя на моята Петя, а в Бургас София Филмфест ще поздрави София Филмфест на брега и Бургас с филма на моята Петя. Това е интертекстуалност и преплитане на събития и обстоятелства, за каквото не бихме могли да мечтаем. Дори в нашия екип, който е свикнал с това. Александра, за теб има ли по-специална отговорност в това нещо? Каква е ролята на този филм за теб в твоята лична биография? Ти в момента си в Амстердам, следваш един по-различен път, едно друго море. Да, всъщност за мен този филм се оказа много определящ, тъй като се случи много изненадващо. Изведнъж Александър Косев и Ники дойдоха да ме гледат на постановка в сатиричен театър и ми казаха, искаш ли да участваш да се пробваш да участваш в един филм.
И всъщност, когато започна периода на кастинг и когато прочетох сценария, осъзнах, че аз такава история не съм чела преди. И си казах, че просто трябва да дам всичко от себе си. И мисля, че ролята на другата Петя, не на оригиналната Петя, на моята Петя, на Петя Монова, е наистина много... Надявам се да съм успяла поне малка част от нея да предам, защото това е това е едно момиче, което е огромен идеалист и заслужава да се види. Аз да вметна нещо. Ние се намираме едновременно в ситуация, която предизвиква дефект, но от която има също ефект. Дефектът е, че ние не можем да бъдем заедно на едно място в момента и да разговаряме, но ефектът е, че от това, кой от тези хора на екраните, къде се намира, е абсолютно невъзможно да бъдем заедно, защото Петя е в Амстердам, Стефан и Ники са... Стефан е в София, Ники ти къде си? В София съм аз. В София. Алиса? Случайно и аз съм в София. Тя случайно, но иначе ти си в Берлин. Да. Мисълта ми по-нататък ще имаме включвания от Берлин. Тоест с дигиталните технологии можем да общуваме по различен начин и в някои отношения доста по-интензивно. Тъй като времето напредва, ние ще се връщаме към филма Петя на моята Петя и може би ще направим един специален разговор само за филма. Аз много ви благодаря за участието и ще преминем към следващия български филм, който участва в международния конкурс. Благодаря ви, където и да се намирате. Благодарим и ние. Благодарим много. Така е. Кита, много се вълнувам, че ще представим следващия филм «Уроци туменски». Това е дебютният пълнометражен филм на режисьора Павел Веснаков. Това е филм, който всички чакахме отдавна. Филм, който твърде активно очаквахме отдавна и който също като Петя на моето Петя е с участието на Иван Албантов и Юлиан Вергов. Здравей, Павел! Къде те намирам? Здрасти! В момента съм в София. Между различни задачи. И се радвам, че мога да представя уроци по немски на тази пресконференция. Изобщо се радвам, че ще участваме на София Филм Фест и най-накрая българската публика ще може да се срещне с филма. Ами, аз също много се радвам. Има доста неща, които обединяват двата филма. Първо, това са дебюти на режисьорите, на Сашо Косев и твой дебют, дългоочаквани дебюти. След много успешни късометражни филми, които ти направи, след страшно много работа като кастинг режисьор на Сашо Косев. Освен Иван Албантов и Юлиан Вергов, аз бих добавил и Васил Банов, и той също играе и в двата филма. Предполагам, че Юлиан Вергов също е на линия. Само аз съм просто. Само ти си. Искам специално да ви поздравя за изключителния успех в Кайро. Един от малкото фестивали, които се състояха по време на пандемия физически с поканени екипи. И аз искам да те попитам как публиката на фестивала в Кайро прие филма. За журито е ясно, защото отличи Юлиан с наградата за най-добър актьор. Аз специално го поздравявам за ролята му в този филм. Една роля, която тотално промени неговото амплуа, с което сме... не мога да кажа свикнали, но което сме очаквали от него през изминалите години. Тук той е тотално различен и стига до изключителни дълбини в характера и психологията на своя герой. Ами, както може да си представите, по време на пандемия всичко е много особено. Прожекциите, кината, начинът по който всичко е организирано, но
Според мен това признание на журито, което той получи, по някакъв начин много, е много близко и до това усещане, което е имало публиката, според мен, докато е гледала филма. И това, което ми направи, изобщо ми прави впечатление, че на тези наистина много големи фестивали публиката е много подготвена за този тип авторско кино и такива по-радикални филми, които са създадени с идеята да не да забавляват хората, не да им създават някакво просто усещане, че прекарват някакво хубаво време, докато са отишли на кино, се опитват да ги провокират, да мислят и да разберат филма само единствено, ако те участват в преживяването на самия филм. И от тази гледна точка аз съм доволен как минаха нещата там. Изобщо съм доволен, като виждам реакциите на хората, нали, първосигнални, както и положителни, и не толкова положителни, че филма, това, което съм имал като намерение през всичките 5-6 години, в които чакахме да го направим, не се е загубило, а само се е засилило, може би, дори като ефект, защото когато човек чака толкова дълго време и среща разни такива административни затруднения, става все по-радикален във вижданията си. И в крайна сметка това е, което ще предложим на зрителите и се надявам наистина това усещане, че не сме направили компромиси и аз в частност като автор да може да бъде усетено от хората, които ще гледат филма. Със сигурност филмът е изключително впечатляващ и актьорските присъствия в него като цяло са много изненадващи, много плътни и рядко, но пък все по-често можем да се накладим на такъв тип актьорска игра в българското кино. Освен на Юлиан Вергов, изключително интересна и неочаквана роля прави Герасим Георгиев Геро, както и от някои по-младите колеги, сред които за мен беше много впечатляващо на Елена Телбис, една актриса, за която те първо българското кино трябва да чува. Как събра този екип? И как успя да пречупиш очакваното, клишето, познатото в този екип? Да, това е интересен въпрос. Изобщо интересна тема, върху която съм мислил доста дълго време, защото през последните години съм имал възможност покрай телевизията да работя с страшно много актьори, почти всички актьори, които работят активно в момента в България. И всъщност мен ми е много интересно да използвам такива хора, които са изобщо актьори, които са от една страна много опитни, от друга страна леко влезли в някакви коловози, хората ги познават под една форма, по един начин, всеки свързва всеки един от тях с нещо конкретно. И както, нали, може да си представим, че може да се работи с натурщици, което е страшно интересно, много актуално и, нали, много смислено според мен като подход, аз се опитах да направя същото, само че с актьори, които са страшно познати. Изобщо нашия креативен процес не беше свързан с стандартните начини, по които се снима, защото аз много мразя да репетираме, например. Не мога да понасям да се репетират сцените предварително. И подходихме много свободно към филма и някакси те имаха свобода и възможност да променят текста, да променят сцените. Примерно от това, което участва на Елена Телби за филма, тя няма нито една дума, която е по начина, по който аз съм я написал като сценарист, да кажем. И това усещане за свобода от една страна създаде много приятна атмосфера, от друга страна направи реализацията на филма наистина неописуемо трудна. И моето преживяване всъщност в този филм, въпреки че всички бяха страшно добронамерени, държаха се невероятно професионално, и екипа, актьорите, имаше едно усещане за любов и за подкрепа към мен през цялото време от страна на всички. Но в моето съзнание тези 30 дни бяха, може би, най-трудното нещо, което съм правил през живота си изобщо. И въпросът е дали нещо се получава и дали има смисъл от този подход и този начин на работа. Няма как да усетиш преди да сгубиш самия филм, преди да го монтираш, преди да видиш, да го изгледаш, да го почувстваш. И това е един риск, който просто аз реших да поема, работейки по този начин. Както третирайки сценария, така и самото повествование, самата история. Има много малко кадри във филма, действието е много бавно, но пък атмосферата по този начин може да бъде направена
толкова плътно, че някакси аз не виждам как с какви други изразни средства бих постигнал същия ефект. А ти си сценарист на филма? Трябва се на всеки поет риск. Да, аз съм и сценарист на филма. Да, както и на всички твои късометражни филми. Какво те провокира да напишеш тази история и колко време я разви? Ходил ли си на сценарни курсове? Участвал ли си в уркшопи по сценарии? Филм е копродукция с Германия, освен това. В филма копродукция с Германия, както и последните ми два късометражни филма. Историята започнах да я развивам някъде 2014-15 година, края на 2014, началото на 2015. И тогава Европа беше разтърсена от тази гигантска беженска криза, която се случваше. И бях много повлиян някакси от тази история, защото тогава бях фокусиран само в социалния реализъм в киното. Това беше единствено нещо, което ме вълнува и изобщо не ме интересуваше нищо малко по-абстрактно, по-метафизично, нали, нещо по-духовно като сюжети и като теми. И всъщност смешното е, не знам дали някъде съм го казвал, но с сценария на този филм ми се случи 3-4 пъти бяхме шортлистнати за разни доста така престижни програми за развитие на сценарии, като Cannes Residence, Torino Film Lab и още няколко по-малки и по-незначителни. И винаги бяхме някакси точно на мястото преди да ни селектират и преди да ни вземат за участие. И има такива, цяло като някаква резерва ни беше нашето позициониране. И сега в момента пък с втория ми филм участвам в една програма за писане на сценарии и си давам сметка, че реално погледнато този филм, който уроци по немски, всичко съм направил изцяло сам. Не съм имал никаква помощ от никакви такива програми, скрипт доктори. С никой не съм обсъждал почти историята, освен с най-близките ми хора, продуцентите на филма Моника Балчева и Орлин Роевски. И филма репрезентира моето светоусещане и моите възгледи за живота, за обществото и изобщо за самата среда, в която живеем. Благодаря ти много за участието днес. Ще преминем към следващата тема. Пожелавам ви успех на всички, както в международния конкурс, така и в конкурса за български игрален филм, така и по вашия път, по който ще вървите към представянето на филмите ви по международните кинофестивали. Успех! Благодаря. А сега продължаваме. Да, продължаваме с темата за българско кино. Всъщност това ще бъде много кратко. Както споменах в мартенското издание на фестивала, основен акцент ще бъдат премиерите и показа на новите български филми. Бих споменал няколко филма, но не всички, които ще вземат участие в тази програма. И това са филмът по сценарий на Красимир Крумов «Грец. Житие» на Войчех Тодоров и Георги Стоянов, «Блаженният» на Станимир Трифонов, «Рая на Данте» на Димитър Радев и «С Богом Джони» на Константин Буров. Спираме до тук, за да запазим тръпката на очакването и в следващите дни ще разберете пълната програма на българските филми, които ще участват в фестивала. Отиваме на още една тема, която е свързана с българското кино. Тя е традиционна за фестивала. От 2003 година в рамките на София Филм Фест има конкурс за български късометражен филм. Дълги години той бе подкрепен от ирландското Уиски Джеймисън и се казваше награда Джеймисън за български късометражен филм. През последните две години, миналата и тази, наградата се осигурява от Dolly Media Studio и е в размер на 9500 евро, 8000 евро са в постпродукционни услуги и 1500 евро парична премия за режисьора на филма. Журито на тази годишната награда включи Боби Десподов, който е тук сред нас, режисьор. Той заедно с Андрей Паунов е носител на наградата Джеймисън преди много години.
Носителят на наградата от миналата година, режисьорът Христо Симеонов, също е сред нас. И третия член на журито, който не може да участва в разговора днес, е сценаристът и продуцент Ваня Райнова. Много ви благодаря, че се съгласихте да отделите от своето време и да гледате филмите, които кандидатстваха. Аз ще съобщя в момента за първи път коя е селекцията, кой е вашият избор. И така, журито за български късометражен филм определи следните 12 финалиста. Филмите ще бъдат гледани от международното жури на София Филмфест през март. По традиция, ние в киносалон прожектираме късометражните филми преди игралните филми от международния конкурс за първи и втори игрални филми. Освен това, филмите ще бъдат прожектирани онлайн. И така, селекцията включва Дишай на Бисер Джонев, Еди кой си на Милко Йовчев, Заклинание на Виктория Караколева, Карантина на Димитър Димитров, Лека нощ Лили на Петър Вълчев, Любов по време на туризъм на Весела Данчева, От тук до тук на Георги Мартев, Под един покрив на Симеон Цончев, Танда на Теодора Косара Попова, Черупки на Слава Дойчева, Аива на Венета Андрова и Сантьяго на Андрей Курев. Поздравления за режисьорите и екипите на филмите, които са селектирани. Искам да благодаря на всички, които са кандидатствали и да продължават с правенето на късометражно кино. Конкурсът за наградата за български късометражен филм на София Филмфест провокира много млади хора да правят късометражно кино. Дори една част от тях създаваха филмите си, за да участват в този конкурс, защото чрез парисната премия можеха да продължат да работят в същия формат на кино. Но аз сега искам да се обърна към Боби и към Христо. Да се слова да споделят впечатления от филмите, които са гледали, от нивото на конкурса и от вашия избор. Христо, ти или аз започвам? Боби, давай първи. Добре. Първо, това е един много особен момент, в който се случва този конкурс. И аз бях изключително чуден, че първо толкова много филми са направени по време на карантина. Това е направо впечатляващо. Нивото беше много добро. Много съм радостен, че бяхме с Христо и с Ваня селекция, правихме ние, защото по някакъв начин имахме пълно единодушие по време на избора на филмите. Нивото, пак го казвам, изключително добро. Опитвахме различни жанрове да включиме. Имаше благодарение на това разнообразие от филми. Успяхме да включим и документални, игрални, експериментални, социални, сексуални филми. Христо? Разнообразието наистина. Много се радвам, че и анимация. Да. Аз какво да допълня, Боби? Така, за мен най-важното беше, че нали, сякаш не нямаше компромиси. Така, да кажа, айде, може би малко, но нямаше компромиси, които така някакси да разединят избора на трима ни. Нямаше, може би, документални филми, но това най-вече заради тази ситуация с пандемията. Като бройка казвам, че така, усещаше се липсата на документални, но то през изминалата година, нали, нямаше как и да се случат според мен документални филми много. Но цяло, тази бих добавил, че тази колекция от 12 филма е изключително удоволствие да я гледаш. Мисля, те се допълват и жанрово, и тематично. Да, абсолютно съм съгласен. И някои от тях са на много високо ниво. Филми, които биха могли да бъдат абсолютно на всеки един от големите фестивали. Да. Имаше ли филми, които тематично, директно бяха продиктовани от живота по време на пандемия? Да, имаше филми. Имаше директно продиктовани.
Дори един от филмите се казва картина, който е анимационен филм. Тоест, нормално е да има реакция на авторите с ситуацията, която има, която съществува. Но имаше и тематично, които нямат нищо общо с пандемията. Голямо богатство на теми и жанрове, бих казал. Да. Ами да, като цяло така беше доста интересно да се изгледат. Въпреки наистина тази пандемия, нали, не бяха както друга година като бройка, въпреки така ниската бройка, сравнително ниската бройка, нали, нямаше затруднение в избора, което така доста... Нали, мен ме изненада, защото аз очаквах, нали, филмите да са по-малко и то избор 12 филма, нали, да се случи по-трудно, но не беше така, което е супер. Много ви благодаря отново за енергията, която отделихте да изгледате филмите, и пожелавам успех на всички селектирани. А ние минаваме към следващата тема. Успех на автори. Благодаря. Успех. 25 години с един кинофестивал и въобще за всичко са повод на размисъл. И тази година ние решихме да нямаме фокус върху определена държава, както сме правили почти всяка година, а фокус на 25-я фестивал е самия фестивал. Как ще го направим? Ще го направим с две рубрики, които са специални, юбилейни за този фестивал. Едната от тях се казва 25. От 2005 година на София Филмфест се връчва наградата на София на Столична община и над 50 светила на световното и на българското кино са получавали тази награда. Тук в София те лично са идвали, качвали се на сцената на зала 1 или в киносалоните, където фестивал се случва, и са получавали своята награда, като са споделили усещането си за кино с българската публика. Тази година, в особената ситуация, в която се намираме, ние отново ще се опитаме да превърнем дефекта в ефект. Невъзможността през месец март да имаме физически контакт с международни гости, или ако има, то ще е много ограничен, ни провокира да създадем тази рубрика, с която ще имаме контакт с изключителни режисьори, защото те лично ще представят свои филми и ще отправят послания към фестивала. Аз тук ще спомена само някой от тях. И това са Вим Вендерс, Фолкер Шлендорф, Майкъл Пейлин, Дани Станович, Тони Палмър и Роман Балаян. Списъкът ще се увеличи. В най-скоро време ще ви подадем информация кои ще бъдат те, кои ще бъдат нашите гости на фестивала, извън участниците с филми в конкурсите, които отново интерактивно ще имат своя контакт с българската публика, чрез специално модерирани разговори, интродукции на филми, въпроси и отговори на тема филми. И така, какъв ще бъде списъкът с 25 имена, ще научите съвсем скоро, както и кои ще бъдат филмите. Мога да ви кажа само едно, и то е гарантирано, че това ще бъдат изключителни шедьоври на световното кино. Когато става въпрос за класически филми, ние ще покажем в киносалон, не на друго място, дигитално възстановени версии на тези филми, които не могат да се гледат на друго място и по друг начин, освен в киносалон. Така както те са предназначени да бъдат споделени с зрителите. И така, отново
ще видите в търговската мрежа запазената марка на София Film Festival. Това е билет в Кен. Тази най-известна консерва, поне в киното на България. Там ще може да направите своя избор за филм. Тази година, отново поради ситуацията на пандемия, 18-то издание на копродукционния пазар София Митингс ще се състои през мята изцяло онлайн. Предвиждаме отделни събития по-нататък в рамките на специалното издание на фестивала, но всички основни събития на София Митинг ще бъдат онлайн. Отново ще се опитаме дефекта да го превърнем в ефект, както това се случи миналата година. Липсата на възможност за физическа среща пък ще провокира възможност за една още по-голяма среща на кинопрофесионалисти в различните модули на София Митингс. Двата основни от които са представяне на проекти за първи, втори и трети игрални филми на режисьора, и другият модул е Works in Progress, или представяне на български филми и филми от региона в незавършен вид пред специално поканени фестивални селекционери и селс компании. Миналата година с онлайн модула на Works in Progress постигнахме рекорд и имаше участие на 49 фестивала и селс компании, като пробихме на територии, които до сега не сме имали възможност. Участваше фестивала в Sundance, в Palm Springs в Северна Америка, Мар дел Плата в Южна Америка, Шанхай и Улан Батор от Монголия в Азия и така нататък. Надявам се, че тази година дори ще подобрим този рекорд. И както миналата година, от тези прожекции на филми в незавършен вид на София Митингс тръгнаха няколко български филма, един от които е Феврари на Камен Калев, през Кан към Токио и останалите фестивали. Друг филм, който директно бе селектиран от София Митингс, е филма Страх на Ивайло Христов. Той бе селектиран за международната си премиера в Талин и спечели голямата награда и така нататък. Спираме до тук. Ако има въпроси, с удоволствие ще отговоря. Стефан? Кита, аз имам въпрос към теб. Да? Той според мен е на ключов и заключаващ въпрос. Смяташ ли, че бихме могли да предвидим толкова разнообразен и толкова мащабен фестивал, без да имахме условия на пандемия? Смяташ ли, че извън пандемия всичко това ще да бъде, ако не е възможно, то поне е реалистично? Ние винаги сме правили много голям и много разнообразен фестивал. Миналата година фестивала беше изключителен като програма, изключителен и като гости, които бяха потвърдили присъствието си, които имаха билети, защото фестивала се отмени 3 дена преди да започне. Всички гости, около 300, имаха своите самолетни билети или си бяха заредили бензин в колите. Това е за хората, които идват от съседните държави. Ние в момента просто трябва да се адаптираме и начинът, по който го правим, според мен е актуален, адекватен и отговаря на начинът, по който реагират и останалите международни фестивали. Още миналата година ние започнахме с предварителни прожекции в София, след което направихме лятно издание, след което направихме есенно издание. По този начин ние успяхме да представим цялата си програма, която беше заложена. Тази година подходите са два и те са много ясно и изкристализирани. Какво правим през март, какво ще направим по-нататък. Смятам, че ние трябва да отговорим на очакванията на зрителите и на професионалистите, да не сваляме гарда, напротив, да опитваме да се развиваме и да използваме съвременната ситуация, да прилагаме нови приеми, с които да достигаме до нов тип аудитория. Това е вдъхновяващо. Нямам търпение да започнем с тазгодишното мартенско издание, с първата част на фестивала.
Тъй като сме били безкрайно изчерпателни, към на този етап въпроси няма, те тепърва ще могат да се появят по всички други редовни канали. Искам да благодаря на всички гости на днешната първа онлайн прес-конференция, на представителите на филмите и на късометражното жури, на господин Китанов, както и на всички, които ни гледаха на живо в социалните мрежи. Очаквайте новини, очаквайте още и още информация за предстоящия юбилеен 25-ти международен София Филм Фест. Специална благодарност и от мен на всички, които участваха, на всички, които подкрепят фестивала и на публиката, която се надявам да бъде в кината, доколкото е възможно, и онлайн. Не пропускайте изключителната селекция на 25-я София Филм Фест. Гледайте филми и ходете на кино. И двете, на едно и също. Благодарим и до нови срещи!